Цветница е! Днес празнуваме влизането ти в Ерусалим. Ние не бяхме там, но се присъединяваме към множествата и заедно те приветстваме. Молим те, спаси ни, сине Давидов, благословен царят, който идва в Господнето име. Радваме се заедно и не обръщаме внимание на гласовете на онези, които негодуват, защото царят ни се върна. Камъни няма да те хвалят, ще те хвалим ние. Затова сме създадени. Тайната вечеря. Мълчим и се смиряваме, за да можем да чуем гласа ти. Ти разкриваш тайните в писанията, за да разберем онова, което ще дойде в последните дни. И блаженно се унасяме, но в миг се събуждаме пред думите ти. Тази нощ един от вас ще ме предаде. Смутено преравям сърцето си, претърсвам скритите си помисли и питам: аз ли съм, Господи? Ти знаеш всичко, що е в мене. Къде да отида от твоя дух? Или от присъствието ти, къде да побягна? Ако възляза на небето, ти си там. Ако се постеля в преизподнята и там си ти, чувам думите, които каза на Петър. Преди да е пропял петела, ти три пъти ще се отречеш от мене. И като Петър разпалено споря: аз да те предам, да се отрека от теб, никога. Възмутен, че можеш изобщо да ме подозираш предателство. Гециманската градина. Един от най-трудните ти моменти. Пребъдваме заедно с твоите ученици, или по-точно задрямваме, заспиваме, докато отново чуваме гласа ти. Не можахте ли поне един час да бдите? Велики четвъртък. Винаги съм се питал какво му е великото на този четвъртък. На днешния ден празнуваме. Не празнуваме. По-скоро си спомняме. Спомняме си ареста, разпита, униженията, побоят. В същото време идва и съмненията. Ти наистина ли си месията? Царят? Спасителят на света? Ако е така, Исусе, защо си в затвора? Защо позволяваш всичко това да ти се случи? Питам се, къде е Бог? Защо аз не съм излекуван? Защо загубих работата си? Защо семейството ми ме изостави? Защо в църквата не се случват чудеса? Къде е любовта на мнозинството? Имам толкова много въпроси. И всичко това, което претърпя, сякаш не е достатъчно, но идва и денят, в който ще бъдеш разпънат на кръст. Разпети петък. По-ужасен ден има ли? Трябваше да сме там, за да видим ударите с камшици. Трябваше да сме там, за да видим раните на гърба ти. Но ние тук се присъединихме към мнозинството от хора и заедно с тях викахме: разпни го! Разпни го! Греховете ни бяха там и крещяха: той не е наш цар! Нашият цар е кесаря! Нашият цар е семейството ни. Нашият цар е егоизма ни. Кесията ни. Телефона ни. Интернет. Телевизията. Всички тези са пироните, които държат тялото ти на кръста. Ние сме... Не ние. Аз. Аз наистина съм лош човек. И се питам, след като видя всички тези ужасни, отблъскващи, грозни неща, които съм направил и ще направя, защо още ме обичаш? Защо искаш да ми имаш за приятел?
На следващия ден продължавам да се питам, какво се случи? Кой беше Исус? Защо е в гроба? Него сега го няма. По-добър приятел никога не съм имал, а теб сега ти няма. А аз те предадох. Великден е! Това наистина е славен ден. Иска ми се да можех да видя лицето на Мария. Тя се обърна към теб и попита: Господине, къде е тялото му? Ако знаеш, кажи ми. Ти отговори само с една дума: Марио. И тя позна гласа ти. Този глас, с който и днес ти призоваваш, увещаваш, заповядваш и изобличаваш. Този глас, с който ти и днес говориш на сърцето ми думи на вечен живот и даваш свобода на огнетената ми душа. Вървим с двамата братя към Емаус. Те не разпознаха гласа ти, когато ти им тълкуваше писанията, че всичко, което се случи с теб, бе пророкувано в тях. Но те разпознаха ръцете, които разчупиха хляба, както когато онзи път ти нахрани над 5000 човека и им се отвориха очите. И днес очите ни отново трябва да се отворят, за да можем да те разпознаем, да си спомним защо днес е Великден. Защото ти възкръсна и ни призоваваш към покаяние, докато все още е време за спасение. Посрещнахме го като цар, но го осъдихме като престъпник. Съмнявахме се в него и се страхувахме. Разпънахме го на кръст. Всичко свърши, но ето ново начало. Христос възкръсна! Благодарим ви, приятели, че ни преведохте през Светница, през цялата Страстна седмица, през четвъртък, петък и Възкресение Христово. При да продължим със Словото Божие, ще ви помоля брат Радостин Самра да дойде, който ще прочете приветствието от председателя на Съюза на Евангелските 50-ни църкви, брат пастир Румен Борджев. Брат Ради, заповядай. Дай ли микрофон. Христос възкръсна, брати и сестри. Наистина възкръсна. До всички вярващи и църкви в състава на СЕПЦ в България. Уважаеми братя и сестри, Христос възкръсна. Възкресението на нашия Господ Исус е най-великата и неотменима истина, която човечеството е чувало и ще продължава да слуша за нея. Със своето боговъплъщение, месианско служение, изкупителна смърт и чудесно възкресение, Христос показа, че действително е истината и животът, според Йоан 14:6. Възкресението е насърчителното свидетелство, че дори неверието и съпротивата да положат истината в гроб и да я запечатат отвън, тя няма да остане там. Ангелът отмести над гробния камък не само истината за победилият смъртта Божия син да излезе навън, но и неубедените в неговото възкресение да влязат вътре и да приемат със смирение и възторг този факт. Христовото възкресение е уникалното съдържание на нашата вяра. То е мостът към върхната точка на нашето спасение в Исусовото име –
над бездната на греха и смъртта. Големият богослов на миналия век Карл Барт е прав, когато заявява: без вярата в физическото възкресение на Исус Христос няма спасение. Както възкресението преобразява тленното тяло в прославено, така вярата в Христовото възкресение променя духовния човек вътре в нас, новоражда го, изпълва го със силата на Божия дух и го освещава. Възкресението на Бога човека осмисля настоящия и гарантира вечния ни живот. Христовите ученици се превърнаха от оплашени и объркани хора в дразновени и чудотворни свидетели за този, който единствен може да се нарече първият и последният и живият. Откровение 1.17. През всички векове на своята история, мрачни и враждебни или изпълнени с възторзи и победи, Христовата църква се е насърчавала с тази велика и неотменима истина. Христос възкръсна! Наистина възкръсна! С братски поздрав в името на живия Господ, пастор Румен Борджиев, председател на СЕПЦ в България. Благодарим ти, Ради. Да се молим Бог да благославя брат Румен Борджиев и църквите, нашите църкви по цяла България. Мили брати и сестри, ще прочета от Божието Слово за това какво се случи в тази възкресенска утрин. Евангелие на Матей, 28 глава, започвайки от първи стих и надолу. А като се мина съботата, на първия ден от седмицата дойдоха Мария Магдалена и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел от Господа слезе от небето, пристъпи, отвали камъка и седна на него. И изгледът му беше като блескавица и облеклото му бяло като сняг. И в страха си от него стражите трепереха и станаха като мъртви. А ангелът проговори като каза на жените: вие не се бойте, защото знае, че търсите разпнатия Исус. Няма го тук, защото възкръсна. Както и рече: дойдете и вижте мястото, където е лежал. Идете скоро да кажете на учениците му, че е възкръснал от мъртвите. И ето, той отива преди вас в Галилея. Там ще го видите. Ето, казах ви. Амин. Нека за момент да наведем нашите глави, да помолим Господа и дава мъдрост върху Словото. Боже, благослови и тази сутрин Твоето Слово, което ни праща най-радостната вест. Центъра на благовестието. Исус Христос умря и възкръсна. Помогни сърцата ни, душите ни, умовете ни да са отворени, да приемем това, което ти имаш за нас. Молим те още и тая сутрин Словото ти да се проповядва чрез мъдростта и силата на Духа Господен в името на Господ Исус Христос. Амин. На този тържествен възкресенски ден ще спомена някои от събитията. Пак казвам, не мога да ги изброя всички, както и в петък казах, не мога да изброя всичко, което се случи на този ден. Но едно знаем, и това прочетохме. Жените отиваха към гроба и откриха гроба празен. Камъка, с който беше привален, на огромния камък, който беше привален на пещерата, в която беше положен Христос, беше съборен. Стражите бяха паднали като мъртви, оплашени. Ангела им каза най-радостната вест: знае, че търсите Христос. Защо го търсите между мъртвите? Той е жив, той възкръсна. По-късно на същия ден Христос се появява възкръснал на Мария Магдалена. По-късно Петър и Йоан тичат към гроба, влизат в гроба и намират празния, стигат до гроба, намират празния гроб, влизат в него, намират вътре онова, с което беше повито мъртвото тяло на Христос, сгънато и поставено там на камъка. По-късно вечерта и Христос се явява на събраните ученици без Тома, които бяха събрани при заключена врата, и Христос възкръснал се появи между тях. Те се оплашиха и помислиха, че виждат дух. Той каза: попипайте ме. Вижте, че дух няма меса и кости, аз имам. И седна с тях и яде също. Още искам да спомена и факти, които извън Библията, факти, които и днес никой не може да отрече. Малко известен е факта, че никой от древните историци, живели около времето на Христос, никой от тях не отрича
че Исус Христос е реална личност. Много често чувам по нашите радио, телевизия, така, нали, като кажат, според легендата на този ден, няма легенда. Няма историк, който да смята, че Христос е бил легендарна личност. Всички историци близко до Христовото време са смятали, че Христос е реална, живяла личност. Не легенди, не приказки. Другото нещо, другия факт, Исус Христос наистина умира на кръста пред цяла тълпа от свидетели. Факт, който го виждат. Факт, който го удостоверява римския стотник. Ребрата му са прободени от него изтича кръв и вода. Другия факт, който е не само в Библията, но и извън Библията. Гроба е празен. Много пъти ми казват, абе, вие не сте ли много арогантни християните? Да кажете, че вашата религия е най-вярна, най-права. Ами защо? Кво е по-хубав вашия Бог от другите богове? Отговарям им просто. Гроба на нашия Господ е празен. Той е жив. С това нашата религия, не бих я нарекал религия, вяра, жива вяра в Господа. С това е много по-възвисен Христос от всеки, който се нарича Бог. С това, че Той е жив. Другия факт, до края на първи век и след това десетки хора, учени и прости, бедни и богати, свободни и роби, мъже и жени, от всякаква различна етност и националност, десетки хиляди хора са приели Христос и са повярвали в Него и му се покланят като на Господ и Спасител. Толкова хора да бъдат заблудени. Христос не просто, учениците не просто са смятали, че Христос е възкръснал. Не просто са вярвали, че Христос е възкръснал. Те го видяха. Те го попипаха. Няколко срещи имаха с Него. Ядоха с Него. Помните ли на Галилейското езеро, когато не можаха да хванат нищо през нощта, никаква риба. Той беше там. Ядоха с Него. Бяха с Него. Те не просто си въобразяваха. Нямаха някакви халюцинации, защото се казва, че повече от 500 души са го видяли възкръснал. Това са факти, които никой не може да обори. Ако книжниците, фарисеите, първосвещеника, ако искаха да сложат край на християнството, най-простото нещо, което можеха да направят, ако Христос не е възкръснал, е да покажат тялото. Да извадят тялото и да кажат, ето го. Как казвате, че възкръснал? Ето го. Ето го вашия Спасител и Господ. Ето го мъртвото тяло. Само, че нямаше тяло. Ао да, следващата лъжа. Учениците откраднаха тялото. Представям си как е станало. Десетина оплашени рибари, които бяха толкова смели, отидоха и победиха римската стража, която най-вероятно е била от около 16 души. Добре обучени, добре въоръжени, изпечени в битки мъже, воини. Та десетина оплашени рибари отидоха и ги победиха и откраднаха тялото. Като се спомня колко умел беше Петър с ножа по-предната вечер. Цели се в главата на първосвещеника, цели се и му лучи ухото. Невероятен воин. Какво да кажем? Не вярвам да се е целил в ухото му. Какво му пречи ухото? Що да отсича ухото? Вероятно се е целил в главата, но толкова умел беше горкия. Той е рибар. А какво да кажем за другите? Явно бяха още по-зле от него, защото никой не посмя да извади нож тогава. Та тези ли 10? Десетина рибари или 11 отидоха и победиха 16 души воини. Това е някакъв сценарий за екшен. Но както казаше един мой приятел, това може да се случи, но само на сън. И е прав. Като казах сън, другата лъжа. Не, значи римските войници спяли. И докато те спяли, учениците откраднали тялото.
Тези римски войници не имат някакви свръхестествени възможности. Хем спят, хем виждат. Хем спяли, хем видяли, че учениците отканали тялото. Значи, хем спяли, хем видяли. Хем видяли, хем нищо не направили. Невероятна логика. Който го е измислил, трябва да е много умен. Христос възкръсна. Христос възкръсна. Тая вест знаеха учениците, защото дори да бяха успяли по някакъв свръхестествен невероятен начин да откраднат тялото, биха ли умряли за лъжа. Всеки един от тях даде живота си, с изключение на Йоан. Всеки един от тях посвети и накрая даде живота си. Апостол Петър умря с разпънат на кръст, с главата надолу. Ако ти си откраднал тялото и ножа опре до кокала, защо да умирам за лъжа? Ще се признаеш, ще каже, ей, откраднах го, излъгах и ще спасе живота си. Никой не би умрял за лъжа. Приятели, Христос наистина е жив. Факти, които никой не може да отрече. Само болно съзнание може да мисли, че се е случило по някакъв друг начин, ама не е станало. Защо трябваше да се случи обаче всичко това? Защо Христос трябваше да ни изкупи от проклетията на закона, като стане проклет за нас, защото каза проклет, който виси на дърво. Чух един човек да го обяснява последния начин и много ми хареса, затова ще си позволя да повторя това, което чух. Исус Христос увисна на дървото, защото много, много преди това Адам и Ева откраднаха от дървото. Взеха нещо, което не трябва да правят, да вземат. И Исус увисна на дървото. Своеобразно сякаш върна откраднатото. Върна греха обратно. Ръцете му бяха проборени, защото ръцете на Адам и Ева посегнаха и взеха от забранения плод. Нозете му бяха проборени, защото имаше пророчество, че той ще нарани петата ти, но ти ще му струшиш главата. Страната му беше проборена. Откъде Господ взе Ева? От страната на човека. И тя първа се измами, тя първа се изкуши, посегна и взе. И сякаш с това Христос сякаш изкупваше делото на жената. Изкупваше греха на жената. Носеше венец от тръни на главата си вместо корона. Защо? Защото след като човека се греши, проклетия дойде върху земята. Проклетията беше тръни и будили ще раждаш. И сякаш Христос вземаше върху себе си проклетията. Понесе я върху себе си. Проклятието, за да го превърне в благословение за нас. Защо беше възкресен на третия ден? Що не на седмия? Що не на четвъртия? На четиристия? Защо на третия ден? Ще видим един модел на Библията, когато много често се случва избавлението идва на третия ден. Йона, колко дни беше в корема на рибата? На третия ден беше избавен. Излезе. На третия ден, ако си спомняме, беше пощаден Исаак. Три дни пътуваха с Авраам към хълма Мория. И на третия ден, когато Авраам дигна ножа си, Исаак беше пощаден на третия ден. Още Осия казва, 6 глава, 2 стих, подир два дни ще ни съживи, на третия ден ще ни въздигне и ще живеем пред Него. На третия ден дойде избавлението. На третия ден дойде възкресението. Може би защото нашия Бог е в три лица. Бог Отец, Бог Син, Бог Святий Дух. Всичко в Библията има смисъл. Всичко в Библията има посока. Още преди малко споменах Авраам. Близо 20 века делят Авраам от Христос. Преди Христос да тръгне да изкачва с кръста си хълма Голгота, Авраам заедно със своя син изкачваше хълма Мория много близко като местоположение на същата планина, както се казва. И синът му Исак носеше на гърба си, помните ли какво? Дърветата. Дървата за изгарянето.
Около 20 века след това Исус Христос се изкачваше на хълма Голгота и носеше на гърба си друго дърво. Един кръст, на който щеше да умре. Бог изпита Авраам до край, но когато Авраам дигна ножа си, Бог спря този нож и пощади сина на Авраам. Само че около 20 века след това ножа не беше спрян. И пироните се забиха в плътта на Господ Исус Христос. Отец не пожали своя единороден син, но го предаде за всички нас да пострада, да бъде бит, да бъде разпнат. Още друго много интересно нещо. Исак попита баща си, изкачвайки се на този хълм. Тате, ето огъня, ножа, дървата. Къде е агнецът? Къде е жертвения агнец? Тогава Авраам произнесе едни думи, които станаха нарицателни, знаменателни за всеки човек, който се нарича вярващ. Авраам каза, синко, Еовейре, Господ ще промисли за агнеца. Ако едва ли Авраам осъзнаваше какви думи на вяра изрича, но в същото време какво пророчество изрича, той каза, Господ ще промисли за агнеца. И около 20 века, близо 2000 години след това, понеже Исак попита, къде е агнецът, жертвения агнец. Около 20 века след това, Йоан Кръстител погледна към Исус и каза, ето агнецът Божий, който носи греховете на човечеството. Знаете ли, някой път нещата не стават по нашите разбирания. На въпроса, къде е агнецът, от не около 20 века Бог да отговори. За нас е много. Близо 2000 години. Обаче, Бог дава отговора точно, когато му е времето. Ето агнецът Божий. Христос беше този агнец. Много неща можем да кажем за Възкресение. Възкресение носи в себе си много силно послание. И няма да ми стигне времето, не времето за 2 часа тук, но времето на целият ми живот няма да ми стигне да говоря за ползите от Възкресение, за посланието на Възкресение. Тази сутрин ще спомена само 2 неща от посланието на Възкресение, от това послание, което Възкресение носи към тебе и към мене. Първото нещо, първото послание на Възкресение е: не е свършило. В петък говорихме, свърши се. Но факта е, всъщност, колкото е парадоксално, противоречиво да звучи, колкото и антагонизъм да виждате в това, всъщност Христовото свърши се ни казва, че не е свършило. Че това не е края. Колко чудно е това, че Възкресение доказа, че има нещо отвъд. Че смъртта, земният ни живот, свършвайки със смъртта, това не е края. Толкова много въпроси. Има ли небе? Има ли рай? Има ли нещо отвъд, които хората се задават? И отговора е, кой се е върнал оттам, че да каже? Ме ето, върна се. Исус Христос, единородният Божий Син, беше мъртъв и оживя. За да покаже, че смъртта не е края. Че свърши се не означава края. Не се е свършило. Посланието на Възкресение. Не е свършило, когато Христос издъхна. Не е свършило, когато беше сложен в гроба. И да, има нещо отвъд. Да, има рай. Има спасение за човешката душа. Има вечен живот. Това е посланието на Възкресение. Не е свършило. Има рай. Има корони в рая. И в петък казахме, че в небето носят корони онези, които на земята са носили кръст. Са вдигнали кръста си и са го последвали. Това не е края. Жилото на смъртта беше ада. И апостол Павел казва 1 Коринтияни 15 глава 55 стих. О смърте, где ти е победата? О смърте, где ти е жилото? Апостол Павел с победоносен вик се подиграва буквално, пресмива на смъртта. Казва е смърте, какво стана? Къде ти е жилото? Къде ти е победата?
Най-страшната участ на смъртта е, ако хване някой и го вкара в ада. Но при положение е, че смъртта няма власт вече. Че когато един наш брат, както днес го изпращаме, в Божието царство, тогава къде е победата на смъртта? Не, смъртта няма победа. Христос победи. Слава да бъде на Господа. Но все пак възниква въпроса защо? Защо трябваше Христос да умре, че после да възкръсне? Не може ли да стане без това? Ние хората не обичаме тия неща. Не може ли да не минава по пътя на Виа Долороса? Отварям една скоба, искам да се поправя. В петък казах, грешно преведох улицата, значението на улицата. Тя означава скръбен път, път на болката. Не пътя на розата. Моя грешка, извинявам се за това. Чул го от някой, го повторих без да го проверя. Пътя на болката. Пътя на скръбния път. Защо Христос трябваше да минава оттам? Не можеше ли Господ? Да, ще кажем, да, имаше пророчества за Него, трябваше да ги изпълни. Добре ли, що бяха такива пророчествата? Не можеше ли Господ да направи нещата по друг, по различен начин? Не можеше ли без да умира, да има победа? Или по-скоро може би питаме за себе си, Господи, защо трябва първо да допускаш трудности до мене, а после с по чудотворен славен начин да даваш победа? Най-хубаво не ги допускай до мене. Не искаме ли всичко това? Дали? Най-хубаво, защо Бог да допуска нещо да умре в мене? Мечтата ми, вярата ми, надеждата ми, намеренията ми да умрат, че после да ги прави да възкръснат. Ми най-хубаво изобщо да не умират. Това е второто послание на възкресение, с което ще споделя с вас. Защо трябваше да има смърт? Защо трябваше да има погребение? Защото това, което възкръсва, чуйте ме, това, което възкръсва, е много по-добро от това, което умира. Това, което възкръсва, е много по-добро, много по-хубаво от това, което си погребал и от това, което е умрял. Само се спомнете, Христос с възкресенското тяло, когато възкръсна, минаваше през заключени врати. Както беше с двамата от Емаус, в един момент изчезва, появява се на друго място, разстоянията няма значение, възнася се, гравитацията ни влияе вече на това прославено тяло. Онова, което възкръсна, е много по-силно, много по-ярко в слава от онова, което беше положено в гроба. И четеме първо послание към Коринтияните, 15 глава, 42-43 стих. Така е във възкресението на мъртвите. Тялото се сее в тление, възкръсва в нетление. Сее се в безчестие, възкръсва в слава. Сее се в немощ, възкръсва в сила. Онова, което възкръсва, е много по-хубаво. И Бог направи така, когато в живота на вярващия свършва нещо, започва друго, много по-хубаво. Когато Христос го погребаха, учениците казаха, си помислиха, че това е края на един велик учител. Така го смятаха те. Но когато възкръсна, те видяха, че Той е Господ, Спасител, Месия. Умря едното, за да възкръсне нещо много по-велико. Когато Христос умря, те си мислеха, че тяхното ученичество приключи. Тяхното апостолство приключи. Само че когато възкръсна Христос, се оказа, че Христос го въведе на много по-високо ниво, създавайки, основавайки църквата Христова, като организация, като организъм, като тяло Христово. Го заведе на много по-високо ниво, ученичеството. Христос превърна временния кратък живот, чрез възкресението се превърна в вечен, нескончаем живот. Преобърна спасението от по-ниското ниво, пазането на закона, на буквата, го заведе в по-високото ниво. В това да общуваш с Господа, в това едно благодатно общение с Бога, това е спасението, да имаш връзка, да си в присъствието на Господа, да ходиш с Него, да го обичаш, да възлюбиш Господа с цялото си сърце. Затова казвам, това, което възкръсва, е много по-хубаво, много по-добро от това, което е умряло. Затова трябваше нещо да умре, за да възкръсне по-доброто. Е, сега имам въпрос към тебе, към всеки един от нас. Какво е умряло за теб? Какво погреба?
какво е свършило в твоя живот, с какво, към какво гледаш с болка назад и си казваш, ех, защо стана така? Коя е, спомните ли си Яков? Неговия любим син, кой беше, помните ли? Кой? Йосиф. Спомните ли си, когато донесоха на Яков раздрана дрешка, попръскана с кръв, и братята му казаха, звяр го уби. И Яков оплакваше толкова години сина си. Беше го погребал един вец. И сигурно не спираше да плаче на тая шарена дрешка. И докато и годините минаваха, явно не го беше забравял. И докато той плачеше за него, докато той в мислите си, в ума си, в сърцето си го беше погребал Яков, беше погребал Йосиф, а Йосиф вече царуваше в Египет, беше втория след фараона. Кое си погребал? Коя мечта си погребал? Коя надежда в живота си погребал? Кое е нещо, което ти е движило, което ти е водило за някои години и нещо си обичал, обаче се е случило нещо и си погребал и си казал и плачеш над някоя шарена дрешка и казваш, това може би служението си, може би някое приятелство, може би, както казах, някоя мечта, ако е човешка, добре, окей, нека да е мъртва. Но ако е нещо, което Господ е дал в живота ти, един ден ще го получиш обратно чрез своеобразен начин на възкресение. И онова, което получаваш обратно, ще бъде много по-добро от онова, което си погребал. Нека ви кажа, много често ние грешим в това. Ние очакваме да възкръсне същото онова, което сме погребали. Яков, може би си спомнеш за неговия син, онзи малко странния, дето сънува едни странни съдища и ги тълкува после. Само, че той не получи обратно онзи, онова малко момче, а срещна един достоен мъж, владееш Египет, втори след фараона. Ние очакваме да Господ да ни върне онова, което ние сме погребали, обаче Господ връща нещо много по-добро. Господ връща към живот нещо много по-хубаво, отколкото ние сме си мислили и сме си въобразявали. Затова второто послание на Възкресение е онова, което възкръсва е много по-добро от онова, което си погребал, от онова, което си умрял, което е умрял. И това е посланието днес на Възкресение, че това не е края. Когато свършиш парите, това не е края. Когато лекарите дойдат и кажат, ние сме до тука, нищо повече за тебе не можем да направим. Това не е края. Защото има друг лекар. Лекар над лекарите. Когато, както днес, се прощаваме ще се простим с близък приятел, прощаваме се с следните останки, това не е края. Защото ние пак ще се срещнем, ако той е вярващ, ако той е живял с Господа, това не е края. Ние пак ще се срещнем в Божията слава. Това е посланието до Възкресение. Това не е края. Ако си паднал, ако си съборен, не си казваш, аз съм до тука, до тука ми бяха силите. Това не е края. Ако любим те е оставил, това не е края. Ако си в затвора на собствените си страхове, смущение, притеснение и те като вериги са те вързали, това не е края. Няма да останеш там. Приеми това послание на Възкресение. Това не е края. Ако е изчезнала всяка надежда от сърцето ти, това не е края. Ако дори си на смъртния си одър и изживяваш последните си дни и часове, това не е края. Със смъртта ни на земята не свършва, ще я кажа всичко. То не е само всичко, нищо не свършва. Ако отново си измамен, излъган, това не е края. Ако си дарявал надежда и любов, а си получил зло и омраза, това не е края.
ако сълзите са по-близко до теб и устните ти дори са забравили вкуса на усмивката, това не е края. Ако си предаден от брат или приятел, това не е края. Ако си изгонен, изхвърлен, презрян, това не е края. Е, добре, брат Янчо, къде е края? Или, приятели, Исус Христос каза, аз съм пътят и истината и живота. Когато свършиш да ходиш по този път, ще се явиш пред лицето на Исус. Това е твоя край, моя край. Но извинявайте, дори това не е края. Защото от този момент нататък пък за нас ще започне една велика вечност, която има начало и няма край, която е нескончаема и вечна. Така че, мили приятели, това е посланието на Възкресение Христово. Това не е края. Онова, което сме погребали, онова, което ще възкръсне, е много по-хубаво, много по-силно, много по-велико от онова, което сме оставили. И наистина Христос каза, който иска да спечели живота си, ще го изгуби. Ние по своеобразен начин във водното кръщение сякаш погребваме стария си живот, погребваме стария човек и си казваме, ами добре ли, аз как ще живея тогава повече? Погребваме мечтите си, как ще живея без мечти? Ами, не, не живееш без мечти, живееш с едни велики мечти, които са много по-хубави от ония, които си погребал. Живота, който имаш после, е много по-красив и много по-прекрасен от този, който си погребал. И някой много хубаво беше казал, че когато един ден застанем пред Господа, няма да е важно какво си имал в живота си, което днеска за нас е много важно, какво имам, какво си купих, какво притежавам. Пред Бога няма да е важно какво си имал в живота си, а какво си направил с живота си. Какво ще направиш с твоя живот? Чувайки благата вест, Христос възкръсна, няма го тук. Не е вече в гроба, Христос е жив. Какво ще направиш с твоя живот? Дали ще го предадеш в Исус, в ръката на Христос? Дали ще го оставиш той да умре, за да възкръсне един по-хубав живот, който Господ е приготвил за тебе? И това е един прекрасен факт, че когато някой без Исус умира, на него му предстои най-страшното нещо. Обаче, когато някой умира и си отива от този свят с Исус, на него му предстои най-прекрасната среща и най-великият живот. Защото Възкресение доказа, че не е свършило, че не е края. Или, приятели, излизайки навън, свършвайки това богослужение, то ще свърши и утре празника, утре другия ден вече ще е минал. Но не оставяй благата вест да умре в тебе. Че Исус е жив, че Исус е възкръснал. Аз и друг път съм му казал, ме питат колко дни след възкресение се поздравявал с Христос възкръсна. 365, как колко? 365 дни. Всяка година. Защото Христос няма да умре утре. Нещо в нас може да си отиде, нещо в нас може да умре, някоя мечта или надежда може да умре, но Христос е жив. Той остава жив. Аз може да си отида утре, може и днес, но Христос остава жив. Носи благата вест. Говори на хората за възкръсналия Христос, както учениците не спираха да обикалят по села и градове и да казват навсякъде на какво са били свидетели, какво са видели, че Христос е жив. Така и ние, да тръгнем с тая блага вест и да казваме на всички, Христос възкръсна. Амин. Нека Бог да ни благослови. Нека да видим нашите глави. Господи Исусе, нескончаеми са Твоите милости. Не можем дори да изброим това послание, което донесе възкресение до нас. Колко много неща промени. Промени целият ни живот. От надолу към смъртта го насочи нагоре към вечния живот. Превърна нашият временен кратък живот в вечен живот, в слава. Затова знаем, че не е края. Каквото да се е случило в нашия живот, това не е края.
и която е свършва живота ни. И това не е края. Колко прекрасна вест ни носи възкресение. И Словото ни казва, и ти сам произнеси тези знаменателни думи, който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. Благодарим ти, Боже, че онова, което възкресяваш в нас, е много по-велико от онова, което сме оставили да умре. Старият ни живот. Старият ни живот на грях, на нечестие. Да, ние го оставяме да умре. Нека бъде погребан. А онова, което възкресяваш в нас, е живот за тебе. Живот в правда, в чистота, в блаженство, с общуването с Господа. Благодарим ти за това, Господи, на силите. Благословено да бъде Твоето име. Помогни ни, Боже, не само днес, не само покрай възкресение, да носим благата вест, че Христос е жив и живее до вечни векове. И който повярва в Него, няма да бъде осъден, но е преминал от смърт в живот. Да бъде слава на Твоето име, Господи Исусе Христе. Амин. Уважаеми братя и сестри, нашата програма ще продължи с изпълненията на църковния хор. Моля да заповядат. Чувал ли си нявка благата вест? Слушал ли си за възкресението Христово? Знаеш ли, че надеждата е жива днес да започнеш ти живота си отново?
Не се отчаивай и не се безпокой. Към Голготския кръст погледни. Исус отне твоите болки, проблеми. Нова страница ти обърни.
Исус е жив! Христос възкръсна! Със сила и мощ победи Той смъртта. Чрез славата своя мрака разпръсна и донесе светлината на света. Повярвай в Него и го приеми. В живота си като Спасител. Той те обича и ще те благослови. Не се съмнявай ти сега. Ела, опитай. Христос възкръсна! Thank you.
Бог да ви благослови за тези прекрасни песни. Преди да завършим с последна молитва, искам да ви покажа още няколко снимки. Дани, когато си готов, може да угасим лампите отпред. Вчера бяхме на откриването на молитвения дом в Генерал Тошево. Село Генерал Тошево. Знаете, няколко пъти събирахме средства да помогнем на нашите братя и сестри. Това беше началото, откриването на техния нов молитвен дом. Може да смениш снимките. Беше препълнено. Там отзад прозореца, който виждате, оттатък има друга стая и там беше препълнено. Имаше много пастири от селата, от нашия район. Имаше много братя и сестри. И това е една чудесна новина, че в нашия район има още една нова, новооткрита църква, нов молитвен дом. И много хубаво е станало, аз съм много впечатлен. Бог да благослови брат Пончо. Бог да благослови всички у нея, които се трудиха там за този молитвен дом. Виждате от нашите хора сами, с младежите са ходили да помагат. Нейко беше там. Брат Ангел, виждате. Бог да благослови всички хора, които са участвали по някакъв начин и всички вас, които сте жертвали и сме жертвали да го има и този молитвен дом. Бог да благославя там и да държи светилника запален в твоя молитвен дом. Може сега да запалите отново лампата. Искам да препоръчам една прекрасна книга за подарък. Книгата е от Били Греъм. Как да бъда новороден. Тя е прекрасна за подарък на някой, който сега тръгва по Божия път. Какво означава това покаяние, новорождение? Как да достигне до там? Как да премине през новорождението? Един чудесен подарък, особено за този празник, ако искате, ако желаете, има на кой да я подарите, може да я закупите. Средствата от нея ще отидат за разширението на нашия молитвен дом. Тази книга има само няколко бройки от нея. Дървото на живота, тя е поезия. Сирма Колева е една наша сестра от Пловдив, е изпрати. Само за онези, които харесват поезия, ако някой желая да я има, след това нека да ми се обади. Ще хвалим Господа с една последна песен, по времето, която ще мине и диско за нуждите на нашата църква.
скъпи брати и сестри, преди да се разотрим, напомням, около 2 без 15, без 10, който има възможност, ще изпратим нашия брат Емо, Емануил Арнаудов. Също така, нашите богослужения са сряда и петък от 18.30 часа и неделя сутринта от 10 часа. Младежи ще имат своето събиране в събота от 18 часа. Нека да се молим и не за други. И всеки един, който е приел Спасителя, да живее като истински християнин, като човек, в който, чието сърце живее Христос. Така, ще завършим с една последна молитва. Ще помоля брат Иван Николов, ако обича, нека ни води в тая молитва.